Уважаеми зрители, както обещах, неделник с открита, отворена телевизионна покана към председателя, към шефа на щаба, професор Мутафчийски. Покана, която е с единствено и само 5 въпроса, които не просто ще му бъдат зададени когато дойде, а ще му бъдат зададени в аванс. 5 въпроса към генерал Венцислав Мутафчийски. 1. Считате ли за нужно денят на българите да започва с вашето лице и по-важно със статистика за зараза и смърт? Всеки ден на живо, без почивни дни, сутрин за закуска Мутафчийски, зараза, смърт, вечер за приспиване, Мутафчийски, зараза, смърт. И какво като разберем за новите 20 случаи на заразени? Какво да правим? Какво да правим? Какво ни дава тази информация? Колко по-ужасени, заключени, зомбирани, сковани, безработни искате да бъдем? Ми ако е така, ако сме такива мазохисти, да започваме деня си и с данните за починалите по пътя, самоубилите се, раково диагностицираните, получилите инсулт. Това ли искаме? Аз ще ви дам обаче една друга статистика. Само днес в България са направени 64 аборта. Пак по статистика. Не починали 7 възрастни хора с придружаващи заболявания, мир на праха им, а неродени, не получили дори шанс за живот деца. 1912 за месец, 23 000 аборта за година. Затова обаче щаб няма, няма и пандемия. Генерал Мутафчийски, знаем, че чрез забраните бизнесът е тотално сринат, малкият и среден особено. Тези, които дължат наеми, дължат заплати, дължат заеми, как ще оцелеят, не знаем. Добре, но за едни хора не ви показаха, големите медии, че изключение име. Те може да работят. Но се разширява терена за посещение. Това са за операторите на лицензирани услуги от Българска народна банка. Преведено, това са колекторските фирми за събиране на сметки. Това са колекторските фирми за събиране на сметки. Аха! За бизнесът не може, но за частните събирачи на дългове може. Тези, които и за 20 лева ще ви звънят на телефона, чукат на вратата, заплашват, за тях може. За тях има изключение. Трети въпрос. Защо генерал Мутафчийски дава само лошите, страшните примери? Да, в Италия много почиват, в Испания също, но като процент смъртност тези страни са абсолютно изключение на фона на почти цял свят. Защо само за тях не говори? Ето ви данни от днес. С днешна дата, а именно 29 март, в Чехия заразените са 2663, от които починали са едва 11 или процент на смъртност 0.4. В Германия при 57 000 заразени смъртност 0.7. Израел при 3865 случая 12 починали, което означава, че умира един на 288 заразени. В Латвия при 400 случая до днес няма нито един починал. В Южна Африка при 1200 заразени един починал. Това са много по-показателни примери за смъртността в света като цяло от този вирус, от Италия и Испания, които да, действително са с висока смъртност, но които са изключения. Такива примери не се дават, държи се на стресирането. Четвърто, генерал Мутафчийски. Няма ли да се извините за тези думи? Към нас се задава една епидемия, която е с невиждана ярост досега в човешката история. Невиждана ярост досега в човешката история. Извинявай, но може ли да говориш така? Това да го каже човек, който е учил история на медицината, на болестите. Човешката история познава толкова мъка и толкова епидемии, спрямо които днешния вирус е едно нищо. Само испанския грип от преди век убива между 50 и 100 милиона души. Толкова умират, че всякаква статистика просто спира да се води. Ами черната смърт, холерата, Юстиниановата чума, всички не в стотици, а в хиляди пъти по-ужасяващи от COVID-19. Ами едрата шарка.
Срамота е така да се говори дори само в името на жертвите на предишните епидемии. Господин Мутафчийски, как ще коментирате вашето собствено обращение за това какво е коронавирус и как се обръщате спрямо него в движение? Тази инфекция по нищо не се отличава от останалите остри респираторни заболявания и далеч по-опасен е грип Б, който в момента идва, отколкото коронавирус. Предстоят ни времена на изпитания, които не са само икономически. Ще се загубят човешки животи и то на тези, които много обичаме. Две седмици разлика. Накрая само ще ви кажа, че аз този човек го уважавам. Той е за мен достоен български мъж, генерал и професор. За разлика от много, аз познавам биографията му, знам за участието му в мисиите в Афганистан, знам и за много спасени хора от него, буквално от състояние несъвместими с живота спасени. Но това не отменя нуждата да се отговори на тези въпроси. А те няма да му бъдат зададени от мисирките на пресконференциите. Затова е нужна критична маса. Критична маса хора, които гледат, мислят и споделят това видео. Критична маса хора, която не може да бъде игнорирана и натиска на която ще накара и Мутафчийски, и щаба да дойдат, да гостуват и да отговорят на тези въпроси. Поканата ще бъде отправена още утре. Да, съвсем официално при това. А покана, може би е редно и да направим към вицепремиерът Красимир Каракачанов. Защо, ще кажете, какво общо имат военните въпроси? Ами, сега ще ви покажа нещо, което има много общо с ситуацията на България, но не тази, която е свързана с коронавируса, а ситуацията свързана с икономиките, с икономиката на страната. Сега ще ви покажа нещо, което отново взаимовръзка, която другите медии не направиха. Уважаеми зрители, една от фразите, които най-много мразя да чувам е «казах ли ви?» Звучи надменно, звучи позьорски, но сега аз ще трябва да кажа казах ли ви? Да. Бюджетът вече е с 3 милиарда лева дефицит. А честито. А това е още началото. Това е едва началото на кризата, не тази с коронавируса, а тази, която ще убие много повече хора. Икономическата. За вируса ще сме забравили отдавна, когато още ще усещаме икономическите ефекти на COVID-19. Ама за бедна България, ако започваме от първия месец с 3 милиарда дефицит, къде ще сме след 3 месеца, след половин година, след една година, държавата не работи, не произвежда, пари няма, а пари точно сега трябват. За здравеопазване, за социални грижи, за помощи, за бизнеса да не останат хора на улицата, което вече се случва. Само онзи ден 1300 нови заявки в бюрата по труда. Пари няма, синдикати, държава и работодатели 3 дни се карат през таблетите, не могат да се разберат как ще разделят помощите. Ама не могат, защото пари в държавата няма. Както премиера казва, мазнинката, мазничкото се стопява, калорийният баланс се губи. А къде е то? Тази фраза за 3-те милиарда ми напомни за едни други 3 милиарда, с които злополучно се разделихме преди месец-два. Припомням ви, че сделката за F-16 ще ни струва, видиш ли, точно толкова, колкото е дефицита в момента. А така. Помните ли я тази далавера на най-голямата мазнинка в държавата Красимир Каракачанов? Когато правихме предавания, още 2018 година, как България няма нито нужда, нито възможност и за едно такова разхищение, тогава мълчах. Колко струва самата му поддръжка? Как от никой няма да ни защити, нито някой ще тръгнем да нападаме с няколко изтребителя старо поколение?
Как един час във въздуха само на един от изтребителите е към 28 000 лева. Правиме материали от септември-октомври 2018 година. Миналата година, призовавайки Каракачанов и Борисов да не правят този разход, спестете парите, дръжте ги в държавата, не се знае какво ще стане утре. Ако толкова държите да ги харчите, влейте ги в икономиката. Не в американската, в българската. Не чух. Сега пари няма, кризата тепърва предстои, но след 4 години ще имаме чисто нови изтребители. Да са ни честити. Професор Будин Михов, здравейте. Здравейте. Наш добър приятел. Преди да почнем по темата, по която съм ви поканил, имате ли коментар по това, което отправих като послание и покана и към щаба, и към Мутафчийски, и ако щете към Каракачанов? Да, имам, може да кажа няколко думи. Съвсем така накратко, като лекар и като изследовател, вдига се голям шум около тази пандемия, създава се паника, да. Но това е всъщност едно вирусно заболяване, което не се различава особено много от другите вирусни заболявания, действително протича доста, т.е. с голяма контагиозност, както се казва, заразност. Но тук съм донесъл дори някаква статистика, която се показва каква е смъртността приблизително в отделните държави. Не. Така че не бива да се всява този страх, който съществува в хората, не бива да се заставят да мислят, че това е едва ли не краят на света. Напротив, това ще мине, ще отмине. Аз по-нататък ще говоря и за карантината, която е създадена, така имам някои... Преди това, за да обясним на зрителите колко думите на професор Михов имат тежест, искам да покажа вашия фундаментален труд. Да, заповядайте. Това е ваше авторство. Да. Колко страници, извинявайте, енциклопедията на молекулната медицина, медицинска химия, биохимия, молекулна патология, молекулна фармакология, общо взето, ако някой може да говори по тези теми, това сте вие като автор на тези изключително трудни за разбиране от обикновен... Тук, между другото, е разгледано и вирусното възпаление е разгледано. Аз дори съм отбелязал къде е точно представено. Да. Как се развиват болести подобни, като, например, хепатита, да, полиомиелита. С други думи, как се развива този вирус? Как навлиза в клетката, тъй като това е вътре клетъчен паразит? Как се размножава? Как уврежда клетката? Как се освобождава? Да. А добре, вашият анализ и виждам, че имате отворени въпроси, на които искате да поставите. Аз съм се записал някои въпроси, да, които мога да коментирам. Но първо пак да се върнем към статистиката. Само така ще се позволя да кажа някои данни за смъртността в света. 2% в Щатите, 8% в Испания, в Италия най-висока смъртност, 11%. А, извинявайте, тези проценти, имаме ли право да се усъмним в тях? Имаме право да се усъмним в тях. Може ли един и същ вирус да убива на едно място 5-6 пъти повече, отколкото на друго? Извинявайте, имаме право да се усъмним и то много, тъй като това са потвърдени случаи. Това са потвърдени случаи, значи доказани с някакъв тест. Така. Дали бърз, дали бавен тест, но това са потвърдени случаи. А разбира се, заболелите са много повече. Да. Тоест процента смъртност е много по-малък. Разбира се, защото има огромен процент заболели, които не отиват в статистиката изобщо. Има те наречените аклинични форми, има те наречените субклинични форми. Аклинични са тези форми на заболяването, които въобще не се изявяват. Болният не знае, заразеният не знае, че е болен. Субклинични, той кара тази болест, има тази болест, обаче смята, че е някаква хрема или нещо подобно. А как за вас възниква този вирус COVID-19? Имам много сериозни учени, според които, разглеждайки протеиновата основа на вируса, казват, това не е възможно да се случи свободно в природата, тук има намесена човешка ръка. Вие как смятате? Също така мога да взема отношение към този въпрос, тъй като много съм се занимавал. Аз самото вирусно възпаление, както ви казах, съм го описал в този труд. Да. Сега има няколко хипотези. Не са още доказани, но има просто като хипотези. Едната хипотеза е, че вирусът е възникнал
по природен начин, по естествен начин. Просто е бил в някои животни, в люспениците, това са панголините, да, знаем, или, да, в, или пък да. В кобрата, или пък да. В прилепите. И оттам се мутирал, преминал в човека и започнал да се размножава. Сега, много важно за вирусите да се знае това, че те непрекъснато мутират. С други думи, те могат да живеят в човешки организъм, в животински, а и в човешкия дори организъм, и да не са патогенни. Това е едната теория. Другата теория е, че са били изпуснати от някаква лаборатория, примерно в Китай. Това са теории. Вие или пък в Штатите. Коя теория поддържате и защо? Ами, нека да не вземем отношение, защото не знам точно как е. В този въпрос е все пак открит. Открит. Нали? Може би сега китайците казват, внесоха ни го американците, но дали е така, дали не е така, не мога да кажа, не мога да взема отношение. Как ще коментирате, аз ще помоля за видео ваксини. Съществуването на ваксини на много сходни от същото семейство коронавируси, от десетилетия се знае за тях, от десетилетия има за животните ваксини. Как е възможно науката да не достигне до отговор и ваксина или лечение на вирус, който е добре познат? Сега, съгласно Нобелов лауреат, Балтимор се казва, всички вируси са систематизирани в 7 групи. 7 групи или 7 класа. Към четвъртата група се отнасят коронавирусите. Те са много напред в своето еволюционно развитие. Те са развили далеч преди другите вируси, дори, разбира се, и при човека, тъй като това са РНК вируси. Да. Вируси, които съдържат рибонуклеинова киселина. И интересно е, че върху тази рибонуклеинова киселина, тя се нарича плюс, се синтезира една минус верига, пак рибонуклеинова киселина, и след това започва синтез на белтъците. Значи ДНК е въобще изключена. Така, това е, науката смята, че първо се е разродила рибонуклеиновата киселина, после ДНК и, както е при човека, геномът е изграден от ДНК молекули. Сега, това е силно вирулентен вирус поради тази причина. Действително, че има ваксини срещу коронавирусите, но разберете... След като има тази основа, не би ли трябвало тези пророчества, че в близките години няма да може да бъде създадена за този щам, да са преувеличени? Малко са пресилени тези изказвания. Близките години, това е твърде далечен срок, но примерно до година, година и половина най-късно би трябвало да бъде произведена, изпитана клинично и вече да се появи на пазара. Специално за този щам. А вашият анализ на карантината, на мерките, на КПП-тата, на психозата, ако щете? Да. Но нека при това позволете ми само да обърна внимание върху следното нещо, което битува в нашето медийно пространство и което е много погрешно. Болестта се нарича COVID-19 от коронавирус дизиз. Да. COVID-19, това е болестта, това не е вируса. А вируса, той си има наименование SARS-CoV-2. Да. Сега, има голяма прилика между другото. SARS, това е на български торс, това е тежък, остър респираторен синдром. Да. Значи, същия този синдром беше възникнал преди 18 години. 2002-2003 година. Това е подобен вирус. И поради тази причина сега този вирус се нарича номер 2. Номер 2. Он беше само SARS-CoV. Коронавирус, нали, да. Който причинява това заболяване. Ма това още повече налива масло в огъня на нас, които казваме, това е познат, това не е нещо паднало от луната, това не е нещо изцяло непознато. Разбира се. Тогава имаше някаква епидемия, тя не прие такива огромни размери, но заболяването е пак. Тежък, остър респираторен синдром. Сега от медицинска гледна точка е интересно това, че този вирус атакува белодробните клетки. По белодробните клетки има те наречените ACE. Това са ангиотензин, конвертиращ ензим. Тези белтъчни молекули трябва да свържи вируса, за да може да влезе в клетката и да се размножи вътре. Добре, аз ви връщам на въпроса, да. Най-вече с лечението и да. Вашия коментар сега, върху сегашните мерки. Относно лечението... Е по-скоро липсата на такова. Липсва, разбира се, такова лечение,
но все пак познати са вирусни инхибитори. Напоследък се вдигна голям шум около някои антималарийни лекарства. Тук трябва да отворя на скоба. България произвеждаше страхотни лекарства в това отношение, преди 30 години и повече. Познатият ни на всички аналгин хинин. Чудодейно лекарство. И аз се чудих защо го няма сега по аптеките и проведох откровен разговор с една аптекарка. Те казвам, защо се чудите ми? Той е много ефтин. Твърде ефтин. Нашата фармацевтична индустрия не е вече в ръцете на България, тя е в ръцете на чужденци. Тева, да кажем, Израел и други германски фирми. Поради тази причина аналгин хинин не се произвежда. Също и с хлорохин, български препарат. Това бяха разкошни препарати, такива лекарства, с които сега можеше да се печели милиарди, България да печели. Няма ги. Преустановено производството. Дори се вдигна шума, да го възстановим това производство. И как ще се възстанови? Това не става така с намиг, внезапно. Това е много отговорна дейност, изисква време. Хората бяха разгонени, разтурени предприятия и така нататък. Относно лечението това. Освен това се има специфични антивирусни инхибитори, се наричат, които действат в различните етапи от развитието на вируса в клетката, на този паразит. Сега в тази книга това е разгледано подробно. Вашият труд. Само да кажете още веднъж, колко години го писахте? 40 години. 40 години. В България и Германия. Да. Да, слушам ви. Аз се гордея с този труд, защото съвременната медицина е молекулната медицина. На молекулно ниво. Механизмите са молекулни. Един лекар, за да разбере механизмите на едно заболяване, за да разбере как се лекува то, той трябва да знае най-интимните механизми, най-интимната биохимия, която се извършва в клетката. Патобиохимията, молекулярната патология. Мислите ли, че българските лекари имат тази подготвеност? Не. Твърдо не. Просто нашето образование, медицинско образование, залезе тук за 30 години. Това го казвам най-отговорно. И сега да ви кажа нещо интересно. Тази книга прояви се някакъв интерес към тази книга. Но от кого? От инженери, от компютърджи, от специалисти, които се занимават с компютри, учители, фармацевти, лекари не. Много малко. Просто нашите лекари не четат вече. Това е моето становище. За съжаление. Целта на психозата, какво виждате вие? Самите мерки имат ли реален ефект или имат обратен ефект? Да. Действително, че така се забелязва активност от страна на нашето правителство. Създадоха се щаб и други работи създадоха. Така. Нашето правителство проявява активност в това отношение. Хубаво е, че има карантина. Трябва да има карантина. Не може да няма карантина. Обаче тази карантина трябва да бъде целенасочена. Няколко думи. Моят баща беше специалист по инфекциозни болести и детски болести. Той завеждаше инфекциозното отделение в Русе. И когато възникнеше някаква епидемия, а също възникваха много епидемии тогава, и полиомиелит, и хепатит, и антракс, и какво ли не, нали? Тогава той казваше на военните какво да правят. На милицията какво да прави. И тогава се провеждаше карантина, вярно е. Обаче карантината беше целенасочена, никой не смееше да мръдне. Влизаше представител на ХЕИ, Хигиенно-епидемиологичния институт, със своите машини, опръскваха всичко и накрая слагаха на вратата една табелка огромна, с карантина, с медицинския знак, заболяването, от кога до кога. Сега това нещо, доколкото знам, липса. Да. И какво сега се получава? Ами пристигат такива наши, които са в чужбина. От Италия. Там, между другото, от Италия дойдоха първите случаи. От Германия, от Англия, от Франция, от Испания. Попълват някакви декларации и до тук. Да. И се оставя всичко на морала на хората, на тяхната съвест да пазят карантина. Просто сега има нещо интересно връзка с това да ви кажа. В Южна Корея също имаше много тежка болест, COVID-19 в Южна Корея. Какво направиха? Веднага едно мобилно приложение към телефоните на карантинираните. Така. И при това положение в централата знаеха. Той стои ли се вкъщи, не стои ли вкъщи. Сега, нашите ще кажат, примерно, нашите, особено маргиналите.
Е, хубаво, много хитро, бе, много хитро. Оставям си телефона вкъщи и аз излизам. Да, ама тази програма сигнализира веднага, когато той се отдалечи на известно разстояние от телефона си. Между другото, това започна да се прилага и в Германия, в Европа. Тоест, вие под термина целенасочена карантина имате предвид тя да бъде контролирана към рисковите групи. Точно така, точно така. Но не към всички. Излишно е към всички. Излишно е. Просто не може сега към всички да се проведе една карантина, а тези, които са болни или заразоносители, да си правят каквото искат и да ходят където искат. Дори струва ми се, че и министъра на вътрешните работи, и той беше така се възмутил, че в циганските квартали, например, не може да спазва никаква карантина. Трябва да бъде целенасочена, строга карантина, както беше преди много години. Добре. Това е моето мнение. Професора, имате ли да добавите нещо, което не ви попитах, нещо, което е важно за вашето участие като анализ на казуса коронавирус? Бих казал да, така, да не се страхуват много хората. Между другото, бях наскоро пътувах с автобуса, бяхме трима души, и то двойния голям автобус. Трима души, аз, една жена с маска и един циганин беше. По едно време циганинът кихна и тази жена изпадна в истерия. Спрете веднага, трябва да слизам. Тя се разкрещя. Това като нарицателно за психическото състояние на българина в момента. Не бива до такава степен да психиасва този народ. Това заболяване ще мине, ще отмине и всичко ще се забрави. Обаче последствията ще бъдат жестоки за нашата икономика. Това мога да кажа. Казвате за икономиката повече, отколкото... Ама разбира се, тя вече е разстроена икономиката. Всичко е разстроено. Това ще продължи години наред. Да. Добре, професора, благодаря ви.